Чакай малко още. Много. Оле, то с много взема, брат. Оле. А, не в лентата ми, бе, идиот! Ма и ти му влезе в лентата. Оле. Моля, как пуши. В лентата ли му влява? Да, ти му влезе в лентата. И той в твоята малко. Ама и двамата се вляват в него. Зад вас няма никой. Пред вас няма никой. Има хора зад вас. На 3. Много вари колата ми. Този път взе. Много взе. Това съм, бе, брат. Ти си, ами. Джипа много гони, джипа е техен. Той е. Гаранция. Той е Ремуса има такъв джип. Няма сколко се гони, по-бързо. Много вари. Тук пусна ли той? Той пусна тук. Пусна ли? Пусна. Бах, майка, фандък. Вари си си бал газа.